Давай. Питай се да покажеш. Няма меченко. Чакай да взема дистанционното. Дистанционното искам да взема, меченко. Виж какво е лошо. Клавиатурата може да взема. Клавиатурата ти я дава. Дистанционното. Оле! Сними отдалече Няма да тук и аз без да как паде. за такова. Мечи. Меченко. Мечи. Ами не ми дава, бе. Да, ама виж, на мен не ми дава. И ми хъщи. Мен ме търпи. Чакай да взема дистанционното, мамацинко. Давай по-далече да се вижда как ма такова, бе. Чакай да взема дистанция. Давай по-далече да снимаш. Само се надърваш, Не май. може да вземеш дистанционното, бе. На теб не ти го дава, брато. Ти какво искаш? Това е моето дистанционно. Виж, коя е зелена. Не си е толкова.